Казвам се Тим. Аз имам най-страхотните родители. Събуди се! Днес идваш с мен на работа. Супер! Бяхме само тримата. Семейство Темпълтън. Беше съвършено. До онзи съдбовен ден. Тим, виж кой дойде! Това е твоето малко братче. Той е превзело къщата! Вижте го! То носи костюм! Цяло малко мъжле! И освен това, куфърче! Не ви ли се струва, не знам, малко откачено? И ти разнасяше лам-лам навсякъде до към... Това не е като лам-лам! Един ден ще го обикнеш с цялото си сърце. Никога! Вече имам голям напредък с родителите. Обичайното лишаване от сън, главни стачки. Много са дезориентирани. Но хлапето може би ме надушва. Горе ръцете! Пръцако! Трябва да го обезвредя. Ти говориш? Гугу-гага? Не! Ти говориш ясно! Да, аз говоря. Я да видим дали ти слушаш. Купи ми двойно еспресо и виж дали наблизо правят свясно суши. Бих убил за едно люто роло с рибатон. Ти също си вземи нещо. Ти кой си? Нека да кажем, че аз съм шефа. Чакай мама и татко да разберат за теб. Плямка! Какво каза?